стар епизод. Оле, Лемон има хипер много. Колко? Какво? Злато. А злато пуска ли експи? Не, трябва да го изпечеш, за да пусне. Ай, бат. Ама наистина е хипер много. Знаеш ли колко? Колко? От едно място. Колко? 15. Какво? What the fuck? Знам! Това е най-яката... Това е златна мина. Ама буквално. Буквално. Намерих още злато. What the fuck? Патикола! Вече имам 23 злата. Злата! Вече имам 23 злата. Какво си правим от злато? Ябълки, да. Ябълки с друго. Това е. Не, часовници. И хипер много ябълки. За да ходим в недъра, ще ни трябват в недъра. Пом-пом-пом-пом. Намерих лава. Пом-пом-пом-пом. Намерих желязце. Пом-пом-пом-пом-пом. И сега някакво даймонд. Даймонд, не. Ох, имам само 16 желязо. Имам всеки тип кирка. Без даймонд и златно. Да, без. Оле, Лемон, намерих още части от мината. Аз съм в една мина с хипер много айрон. Ти си в мина? Да. Кога, бе? Кога, бе? Някакъв мангел. Казваш ми Монголия, ма. Иска да ти казвам. Знаеш ли, че имам повече голд, отколкото айрон? Колко айрон имаш? 17. А колко кол? 23. Има преди. Кол. Аз имам 23 айрон, стак кол. 50 коло. Ама... Така. Стак кол. 23 желязо. И съм 8 левел. Още злато. Чули? Да. Още много. Описа ми да взимам само кол. Че, като имаме enchanting table, ние ще умрем от левел. На мен е писна от злато. Представи си кой е 31 злато. 31... И още има! Още! Трябва да го кръстиш този епизод прекалено много злато. Ще го кръстя златния епизод. Буквално. Тук е много. Защо? Е толкова много. Защо? Знаеш аз колко кол имам? Колко? Стаки почти и половина. А знаеш ли колко, знаеш ли колко злато имам? Половин стак. Не. Колко? С 3 голджета повече от половин стак. Около половин стак. О, лава на мен. Още злато. Още злато. Абе, вие цял ден ми седяхте Не. Не. Аз намерих още кол, Аз още намерих желязо. още злато. С още желязо и колко е, че го купим 2 Аз години. наистина ще се гръмна. Я ще се гръмна. Стаки 23, стаки 22 кол. Ми омг. Имам 45 злато. 45. Има още. На тавана. Пъти златното ми не мога. Шибана. А желязото дава ли, когато го изпечеш? Когато го изпечеш, всичко дава. Почти Да. всичко. Освен кол, защото той не може да се пече. Освен ако вземеш с такава кирка. Silk Touch. Да. Silk Touch. Виж, това цялото беше кол. Виж, Марти. Това цялото. Ти виж това. Почти стак злато. Това е най-якото злато нещо на света. Колко злато имаш? 52. Какво? 52. Още има.
Би ли искал да станеш златар? Ще ти платят много. В Майнкрафт. Ще да е Вече яко имам Майнкрафт. 57. Ще да е Ей! яко в Майнкрафт да има работа, да работиш О, нещо. намерих и редстоун. Взимай. Взимам. Грабвам всичко. Аз имам 30 и... Ама виж, има плочки тук. Има плочки, виж плочките. Плочки. А, бе. Имате по един бомбон. Супер. Кой иска? Какво ти казаха? Какво ти правиха? Кой иска? Аз искам. Да се разбрахме. Много добре се разбрахме. Нали? Да. Само някакво тоя и си го грабя. И са някакво... О, не. Ми, богати сме на злато, ще трейдваме само за злато. Нищо друго не приемам. Няма да трейдаме с нищо друго, само злато. Не. Само злато и кол, нищо друго. Изняка всички. 50 злато. Ей, ние... Абе, какво остат ни 5 стака? Какво се радват? Знаеш ли колко злато имаме точно? Колко? 57 точно. Знаеш ли колко айрон? Колко имаш? Айрош? Добре, аз имам 40, 39. Аз имам 31 айрон. А колко кол имаш? Е много богат. Колко кол имаш? 50 само. Си имам... колко имаш? Стаки 21. Лапис! Лапис! То дава хипер много. XP. Колко XP? Кой левел си? 3 ти. Аз съм 8. Не, почти съм 9. Я пък! Ами да ти кол. 8 без еднович. Погледни. Толкова травмато. Не, аз имам 45. 40. Аз имам 45. Желязо. О, браво. Да, бе, ние някакво първи епизод, събиране на ресурси, 50 стака айрон, 2 стака диаманти, 3 стака голд, 8 стака. Също не сме намерили диаманти. Да, ама кой знае. Надей да ни урочастваш така. Внимавай. Хубаво е, че имам телепорт, за да не се изгубя в тази огромна мина. Аз нямам. Аха, прецакан. Не, Мони, едно лапис ще изгоря. Лава. Едно. Да, забравих, че ти си открил лава. Да. 9 левел, е. Аз съм Началото. над лава. И е много фрустрително. Сега някакво. Не, губя стак голд и половин стак лапис. Ти ли? Не, бе, ти. О, искаш да ме участваш ли? Не. Знаеш, че искам. Вече съм 4 лево. Аз съм 9 и половина, почти. Поздравявам те. О, тук има толкова много лава. Ами трябва да имаме кол в изобилие, нали? И чак пък толкова изобилие. Зависи колко имаш. Колко? Стак, почти 2. Почти 2 стака. Да. Това добре. Не е лошо. Не е лошо. Честно казано, другия текчер пак много повече ме кефеше. Не, да не си посмя. Какво? Какво стана? Ох, една вода почти ме уби. Водата е добра и е лоша. И водата е лоша. Понякога те спасява от лавата, понякога те бута към лавата. Скапана вода, спри! Пречиш ми много да майнвам. Водата ми проклета вода. Не знаеш колко ми пречиш. Ми пречиш на светлината, може би. Намерих още вода. И още редстоун. Как разбра? Не знам, просто си помислих. Но да, намерих още редстоун. Аз Знаеш ли съм колко редстоун имаш? Просто да познаеш колко точно имам. 42. Мислиш? Да. Не, 16. Не, 16. Не, 16. Не бе, 16. Някой чакаше голямо число. Да. И някой. 16. Има толкова много лава. Аз не мога да се възползвам от нея. Може. Мага, още редстоун. Сложи вода върху нея и ще стане обсидиан и после като ни потрябва ще си взема обсидиан. Сега прави да познаеш колко имам редстоун. Прави сега да познаеш. 20. Не, 39. Сте чак да кажа 40, ама се обърка. И без това нямаше да е 40, 22, 39. Същото около. Толкова, говорим около. Аз съм 10 Така ли, левел. аз не знаех. Аз намирам още редстоун.
Редстоун дава хипер много XP. Да, вярно е. Колко кой левел? 5 левел и се върти още около мен. 6 левел си. Не, 5 съм. Така ли? Аз съм 10. Браво. Ние не се състезаваме. Да, това е само за идиотите. Да, как? Който би състезал с приятеля си. Кой има повече? Кой има повече XP? О, аз имам. О, велик съм. Колко минути стана видеото? 10. Нямаме още. Няма още много време. Цели 10 минути. Като това знаем, че е втори епизод. Не! Умре. Няма Умре. време това. Ма умре ли? Не, ако бях умрял, ще ти го изпиша на екрана. А, да. Имаме по-малки проблеми с това. Да, няма да е хубаво, ако проблемите са ни Марти умря с стак голд. Стак желязо и стак. Скапано нещо, защо трябва да ми гориш редстоуна? Гориш редстоуна, ще ги... О, О, лава! аз съм заобиколен от лава. При мен има хипер малко лава. Ама може да отползва. Ау! Почти паднах в лавата. Само ме докосна лавата. Ама почти паднах в нея. Почти умрех. Колко желязо имаш? Важно ни е повече желязото. 35. Хаха, стак. Без 3. Аз намерих още редстоун. И аз намерих и голд. Колко редстоун имаш? Първо си да познаеш. Не, първо си да познаеш моето. Чакай, че аз в момента копая редстоун. Тук е най-яката мина, която съм виждала до сега. Дъма ли е това? Дъма ли е? Кажи ми, че е дъма. Кажи, че е дъма. Чакай, сега ще ти Дъма кажа. ли? Дъма ли? Сега ще ти кажа. Дъма ли? Питах те нещо. Сега ще ти кажа. Откова ли ме? Мога да го видя, много е Дъма ли? далеч. Много е далеч. Ма провери. Не, С не. блокове отиди до него. Не. Сега се прави да познаеш колко редстоун имам. Чу ли? Какво? Прави се да познаеш колко редстоун имам. 48, около. Не, стаки 15. What the fuck? Доста редстоуна. Нямам представа как ще излезе от тук. Но ти си бъкук. Шегам. Нямаш място тук. О, той е изкофял. Той сам си призна, че е изкофял. Стак желязо. Тук си слагам телепорт, защото ще си сложа чест. Май се върти в кръг нещо. Имам адски малко дърво. Това е толкова огромно, че започвам в кръг да се въртя. Гати гадното. Аз ще пека стак. Желязо. О, мага! Още лапис! Няма да го купаш желязо. Трябва ми желязо. Колко имаш? Стак. Точно? Да. Аз имам 4, аз имам 3-6. И при мен аз намерих все пак хипер много голд. Аз намерих още редстоун. Аз хипер много редстоун. Голд, кол, всичко. Още гол! Трололо! Някой се оказа, че сме в една и съща мина, обаче не се вижда. Да, нали? Това ще бъде... Лут! Това ще бъде брутално, ако сме в една и съща мина. Ще бъде яко. Ама не сме. Яко и брутално, ама не е сигурно. Сигурно е. Не. Невъзможно. Ще си видим надписите. Знаеш ли вече колко голд имам? Кажи ти колко голд имаш. Аз 0. Съм го Нула. изкопала, да. Стак едно. Имам стак едно. Позная с колко редстоун имам. Стак. Стак, Нещо. сега ще ти кажа. Стак и нещо. Стак и горе-долу колко? И 20? Не, стак и 4. Ма позна за А стак. познай аз колко. Колко? 2 стака. Не, чакай в момента. Аз стака и нещо. Не, чакай в момента го копая. Искам да го изкопая целия. Сега, познай колко. 2 стака и нещо. 2 стака и 3. Казах и нещо! О! Зна. Yes! Даймонд. Ще го се. Знам. Не знаеш. Не знам, че се шегуваш. Къде е? Просто знам! Аз съм 12 левел. Аз съм 8. Ти преди беше 8. Да. Не бях 7. Но близо. Каза, че си почти 8. Да, бях почти 8. 7 почти 8.
Искам да изкопая редстоун за каменна кирка. О, много интересно. Логика. Логика. Лещящо дърво, логика. О, намерих експи на земята. Как... Ела тук малко, приятелче. Виж как изглежда експито вече. Виж. Да, знам. Грозно. 13 левел. Да се радвам ли? Да. Що да не се? Имам 1 милион. И имам, познай колко редстоун. Колко? 2 стака и 17. Не се познава много. Абе имаме 4 стака общо. Не, всъщност имаме общо точно 4 стака и 20. Така ли? Да, защото Вие аз съм- нормални ли сте, бе? Една торта за... Аз не я дам, за да се наяждате с нея, бе. Има супа топчета. Симона, следващата седмица няма торта. Не! Двамата едновременно, не. Не. Основна храна. Късно е да го казваш. Кажи го по-рано. Да, кажи го по-рано. По-рано няма да ви го казвам. Много добре го знаеш. Кажи думите по- и рано. Да. Ако има някакъв прилеп, след побих. Тук има 100 голд. Колко голд имаш? Малко. Копай го. За разлика от това, което имаш ти. Важен е голда. Колко имаш? Стак едно. Не съм намерил. 13. Какво? 13. Не, колкото не, но пак е добре. Да, като начало. Не е зле. Като златно начало. Има ли го като телепорт това? О, не, нямам. Ад. Confirm. Конфирме. Опадна. Боли ме. Гъза. Боли ме. Гъза. Нека довършваме с изречението. Боли ме. Гъза. Ще купвам желязна кирка. Айран. Не знам, ама имам толкова много желязо налично. Ще направя още една желязна кирка, защото ще ми свърши моята скоро. И моята скоро ще свърши. Ти имаш ли печка и пръчки? Да, естествено. Как иначе щях да пека? Аз това е, което правя последната ми желязна кирка, защото това са ми последните 2 пръчки. Гадно. Прецакал си. Не съм. Нямаш дърво? И какво? Ми Аз няма. имам крафтинг тейбъл. Нямаш дърво за пръчки. Аз имам 2 пръчки, с които мога да се направя. Аз все още имам дърбилити на кирката и сега ще направя още на айрон кирката и че... Да, ама след това ще си се прецакал. След това. Да не говорим за Аз имам 2 пръчки и 6 дърво. Окей. Така че аз изобщо не съм прецакана. Имам за доста време. Ама като прием, че ти почна много преди мене, е нормално. Кажи ми, че там има дома. Не. Не бе, говоря за себе си. За да знам. Не бе, говоря за себе си някой. Това прозвуча толкова тъпо. Знаеш ли един колко желязо може да изпече? Колко? 8. Не, 7. 8. Поне преди беше 8. Не може да е 8. Бати. Вече е точно на ръба на 8, ама спира. Няма да стакваме нищо, чули. Дъма също няма да стакваме. Само дъма. Познай, какво намерих. Дъма. Да. Я! Снимай го. Не! Щях да те убия, ако беше го пуснала в лавата. 2. Да, Няма за кирка. няма за нищо. Има за меч и за 2 лопати, ама няма го За правим. 2 лопати. Няма да го правим, нали? Нали не сме луди? Не. За разлика от него. Аз вече не събирам желязо, като видя, заобщо не ми пука. Ти спря желязото. Ами да, за какво ми е? Имам 1 стак и половина. Ще крава. Искам да бъда ло.
Абе, тук имаш толкова много гол, откъде отиде? Той умря. Да знаеш, че го умира. Не. Той има душа. Не знаех, защото не е вярно. О, Не знам. О, къде е лайняния год, бе? не намираш го? Не намирам, не го виждам. Да, до края на 2015 след по-малко от месец, значи. По-скоро след месец и нещо. Тук е се лава, умирай. Гравола ще да ме... Познай какво намерих. Трол. Не. Познай какво намерих. Не. Кое? Не. Какво намери? Желязо. Омага. Как те трона? Да, как те трона. Всяко. Май този епизод ще е 30 минути. Да. Добре, това ще е епизод. Днес пак ще заснем и трети, така че чао! Бай-бай!